Сега на този фон продължават разговорите на Горица Грънчарова-Кожарева с потенциални участници в бъдещото служебно правителство. До сега ясно със сигурност едно от имената в следващия служебен кабинет, то е на Людмила Петкова, която вече официално обяви, че ще запази поста си на финансов министър, ще бъде и вице-премиера в правителството на Кожарева. В студиото сега по тази тема и изобщо по развитието на политическата криза у нас с социолозите Юлий Павлов и Колю Колев. Здравейте. Здравей, добре дошли. Добре заварил. Така горещи новини от прокуратурата. На този фон очаквате ли някакъв политически коментар? За сега е пълно затишие в парламента. Депутатите все още не са се изказали, господин Колев. Значи темата не е толкова близка до хората, така че да може да бъде лесно използвана за някакви форма на политическа манипулация. И тук завъртяха се някакви игри, нали, става въпрос за сделката с Буташ или пък не става въпрос за Чирен и всички тези неща. Но това са спекулациите към момента. Едва ли има потенциал това нещо да се превърне в някаква бомба, която да бъде използвана, неликална бомба, която да бъде използвана срещу политически опоненти. Според вас, господин Павлов? Ами, все пак едно уточнение. Преди малко излезе официално съобщение, че проверката е свързана с изграждането на хранилището в Чирен. Да. Което има по-малък потенциал да възбуди публиката, отколкото ако ставаше дума за сделката с Боташ. Така че и аз като господин... А тази тема, която току-що дискутирахме в предаването за акцията, която се провежда в офисите на Румен Гайтански и Вълка? Вижте, това нещо не бих казал също, че има някаква... Значи Румен Гайтански. Можем ли да го причислим, да го припишем на някоя определена партия? Определено не, според мен. Значи, естествено е, че той играл и с те, и с те, и с те, и с те. Имало е така наречените капи от едната и от другата страна. Така че трудно може той да бъде използван като така бухалка на едни спрямо срещу други. Така че тук не виждам някакъв особен потенциал за разгаряне. Не очаквате да има политическа употреба на тези теми, разбрах. Значи, доколкото ще има политическа употреба, тя ще бъде от типа, ами ето, правим всичко възможно, за да чистиме страната, но не е нещо по-различно от това. Добре, да се върнем сега към разговорите, които госпожа Кожарева води тази седмица, за да спази срока, който и даде президента Румен Радев до 19 август да предложи състав на следващо служебно правителство. Споменах вече, че Людмила Петкова остава в този кабинет. Какъв състав очаквате да видите вие? И най-вече как очаквате тя да отиграе темата с вътрешния министър, при положение, че сякаш няма много верен ход. Каквото и да реши, ще бъде обвинена от една или друга политическа сила, че се подава на натиск. Не виждам нещата по този начин. Значи, до голяма степен, поне това, което имаме до тук, е опит да се поддържи някаква приемственост. Голяма част от министрите, които не бяха прекалено осветени до тук, запазват своите позиции. Разбира се, изключително важният министър на финансите, но още повече, че определено той ще има работа. Не само, вероятно, не само тези 4 месеца, а вероятно доста повече. Предстои приемането на бюджет на страната, всички тези неща. Така че до голяма степен виждам опит за поддържане на приемственост от една страна и разбира се, от друга страна ще бъде направен някаква форма на реверанс по отношение на политическите сили. По отношение на министри, които малко или много са били в устата на медиите, които по един или друг начин са събудили негативизъм в политическите партии. Разбира се, основното е министъра на вътрешните работи,
Подозирам, че господин Гвоздейков ще си има своите проблеми. Така че от една страна ще имаме смяна, а от друга страна ще има приемственост, което горе-долу звучи доста добре. Още повече, че това е временно правителство, така да, то временно, колко да е временно. Значи, определено това правителство може да бъде доста по-невременно и да продължи да управлява доста дълго, тъй като, честно казано, аз не виждам бързо разрешаване на политическата криза в България. И вие ли очаквате такъв подход, господин Павлов, опит за туширане на напрежението и приемственост при подбора на бъдещите участници в кабинета? Ами аз не знам какво да очаквам, защото все още много неща не са ясни, кой точно стои зад госпожа Грънчарова-Кожарева. Има различни версии. Но така или иначе промените в Конституцията, които Конституционният съд с противоречивото си решение остави, ни въвеждат в ситуация, в които няма начин служебният министър-председател да не е нечий. Mm-hmm. Така е конструирана домовата книга, че той винаги също е нечий. Също преди беше ясно, че е на президента, а сега не е ясно точно на кого. Да, точно, нали? Така, е точно така. И между другото, тези промени бяха направени с такава цел. Да може да се назначават хора, които са избрани от една или друга политическа сила от парламента. Това беше целта и те не я криха. Но така или иначе, окей, това ще видим. Принципно, това, което искам да кажа е, че разбира се, че трябва да има колкото се може повече приемственост, защото да сменяме през няколко месеца министри, като сменя едно служебно правителство с друго, няма особена логика. Един министр трябва да навлязал в така областта, която трябва да ръководи и го сменят. И от тази гледна точка е позитивно, че министъра на финансите, госпожа Петкова, ще остане. Що се отнася до повечето министри? Да, също смятам, че би трябвало, ако няма някакви особени скандали, да останат. Има няколко изключения. Слава Богу, вече господин Главчев няма да е външен министър. Не знам кой ще бъде, но който и да е по-добре от господин Главчев. Противоречивата фигура на вътрешния министър. Тук влизаме в... И за разлика от господин Колев, аз виждам нещата, както вие ги виждате, и каквото и да направи госпожа Грънчарова-Кожарева, тя ще бъде атакувана от една или друга страна. И това е следствие на две концепции, погрешни, които обаче се наложиха в публичното пространство. Едната е, че служителите или феновете и така нататък трябва да определят ръководството. Служителите във вътрешно министерство, те да имат много важна дума, кой да е вътрешен министър. Сега то, между другото, малко на метапа, но има и логика, ако служителите го харесват един министър, значи това не е много окей. Другата, така, или както футболни фенове, да определят треньора, че дори и собственик на клубовете. Много хора считат това за правилно. Другата погрешна концепция е колко много зависят нещата от вътрешния министър по време на едни избори. Ми не зависят толкова много, много слабо зависят. Но тези две концепции и двете добиха гражданственост. Едни приемат едната, други приемат другата. И в резултат госпожа Кожарева ще бъде подложена на доста сериозен натиск. Може би от нейното решение по въпроса ще видим и на къде клони. И според вас ли, господин Колев, не зависят толкова много нещата от вътрешния министър по време на избори? Значи, принципно не зависят особено много, но това е по принцип. Тогава, примерно, да кажем, когато имаш една висока избирателна активност, нали, напрекъс се говори за купен, корпоративен и така нататък. Вот, когато имаш висока изборна активност, то е малко или много това изчезва. Да, може да се натиска в една или друга посока, но влиянието на всичко това е слабо. Само че в случая ще имаме определено, аз очаквам, още по-ниска избирателна активност. По-ниска от тази на последните избори? Да, ако се минат 2 милиона, ще бъде така голям успех. Така че при това положение, вече тук ролята на всеки купен, корпоративен и всякакъв такъв глас става изключително висока. И при това положение пък вече ролята и на
системата на МВР, която е призвана, крайна сметка, да бди на законността, да бъде превенция пред всички тези процеси, купуване на гласове, принуден вот и всички тези неща, става доста голяма. Разбира се, тук има и преиграване от страна на партиите, които казват, тук ние ще загубим, защото този е от другите. Но определено, в крайна сметка, има го този момент. Ролята на купения, на корпоративния вот и така нататък ще бъде изключително висока на тези избори. Помислете. Значи, при 2 милиона избиратели 80 хиляди гласа е достатъчно за минаване на изборната бариера. 80, ако го превърнем в пари по 150 лева на глас, и условно казано 100 лева се дават на гласуващите, 50 остава за организатора, това прави 12 милиона за 4% бариера. Ако искаш стабилно представяне, в общи линии, примерно три пъти по толкова, това прави само 36 милиона. Това е определено по силите на доста и корпоративни, и политически кръгове. Така че, затова казвам, че ролята на купения, корпоративен и всякакъв друг такъв глас ще бъде изключително висока, а пък тук вече и ролята на МВР, съответно и на вътрешния министър, и професионалното и политическо ръководство на МВР ще бъде изключително голямо. Друг е въпрос, че съм напълно съгласен с господин Павлов, че тук работата малко така се изврати. Нали, извиняйте, служителите отиват да гласуват кой да бъде техния министър. Нали, тук има въобще смяна цялата концепция за това, че политическото ръководство трябва да бъде разделено от професионалното ръководство, изчезва на отиване кино. Нали, тук се казва, ами той е много наш човек. Хубаво да е, ама ако полицай за полицаите, това е много наш човек. Това може би означава, че той е добър за полицаите, ама не е добър за така останата част от обществото. При всичко това, което казвате, и този нисък праг, действително, ако се случи 80 000 гласа за вход в Народното събрание, ми се струва, че има вероятност да се окажем с още по-фрагментиран парламент, господин Павлов. Ами, това безспорно е така, но не това е основната причина за фрагментацията. Дали ще има партии като Величие, Меч или други подобни, не е съществено за създаването на кабинет. Те биха могли да бъдат използвани евентуално за патерица в даден момент и все ще се намерят. Да се разпаднат по примера на Величие. Ами да се разпаднат, няколко депутати могат да бъдат използвани. Тоест, в определена ситуация те дори биха могли да помогнат за съставяне на правителство. Проблемът е, че основните партии се разпаднаха на практика. А някои от тях са разделени без да се разпадна. Две от системните партии имат много сериозни вътрешни проблеми. Точно това е, че влязохме, не само. Значи ние влязохме в този парламент с, като изключим Величие, влязохме с 6 основни партии, които бяха и в предишния парламент. Е добре, три от тези партии или се разделиха, както стана с ДПС, или се почти разделиха, както е с БСП, или имат сериозни вътрешни противоречия, стоят заедно, няма да се разделят, но имат вече доста различна визия, както продължава промяната Демократична България. На практика, значи, от тези 6 основни партии и ние имаме 9 фракции. Много трудно може да се сглоби правителство между тези 9 основни фракции. Какво ще имаме в следващия парламент? Значи, това, между другото, тези 9 фракции са основната причина да не може да се състави правителство в този парламент. А в следващия, ако пак са толкова, но това вече зависи как ще се регистрират листите. Кой ще регистрира листите на ДПС и кой ще регистрира листите на БСП? Да, това са големите въпроси, наистина. Така че това в съда ще се решава това въпрос, със сигурност. Със сигурност се решава в съда. А пък когато нещо се решава в съда, нещо, което е политически въпрос, се решава в съда, то де-факто значи не се решава.
Значи, това трябва да се... Това е политически въпрос. Партиите напускат де-факто политиката и отиват в юрисдикцията. Така че нещата в това отношение, а затова и предвиждам така значително ниска изборна активност. Това, което се наблюдава на терена, е подчертан негативизъм, песимизъм и в крайна сметка липса на перспектива, липса на идея какво искаме, какво ще става. Като процент и подкрепа, очаквате ли да се повтори резултата от предишния вод? Не. Определено няма да се повтори резултат от предишния вод. Аз не съм привърженик, непрекъснато се говори, ама то ще бъде същата работа. Ами не. Значи, по-предишните избори бяха много по-различни от предишните избори. Дали даваха съвършено различен резултат, така и тук резултатът определено ще бъде различен. Въпросът е до какво ще доведе това. Възможно ли е на базата на този наистина различен резултат, който ще се получи? Може би там ще влязат Меч, Бич, Тояга... Казвате различен, имате предвид, че повече малки партии може да влязат в парламента. Напълно е възможно, но дори да влязат... А основните играчи да запазят процентите си, така ли? Значи, господин Павлов е абсолютно прав. Кои са основните играчи? Трим от основните играчи определено имат много сериозни вътрешни проблеми. Значи ДПС е абсолютно каквото и да бъде решението от тук нататък. Нали, дали Пеевски ще спечели, дали Доган, дали ще се раздели и така нататък, удара вече е нанесен. Това е минимум 150 хиляди гласа на ДПС. Тоест, какво всички очакваме, все пак ГЕРБ и ППДБ да се разберат, за да може да имаме редовно управление. Тук също дълбоко неясно. Значи, без всяко съмнение има различни визии. Все повече и повече се вижда ясно това, че между ПП и ДБ има така, вътре в самата коалиция. Има разлика, различни виждания по въпроса. Значи, четете Христо Иванов, виждате едно, слушате Кирил Петков, чувате съвършено различно нещо. Така че и тук, при БСП, нещата и там отиват към юридически казус вече, който казах, това е допускането фактор на политиката. Корнели Нинова казва, да, аз трябва да разписвам листите, други казва, Корнелия Нинова, някакво се бърка в тези неща. Тя казва, хубаво, ще го решим в съда. Безумие, което също, разбира се, нанася удар. Всички тези неща, без всяко съмнение, казва, че няма да се повтори резултат. Няма да се повтори резултат, ще бъде различен. Само, че въпросът е дали от тая различност ще се роди мнозинство, което да излучи ще има възможност да се формира някаква форма на коалиция, като гледам нещата към момента, нещата са по-скоро така песимистични. Не виждам възможност така, за сериозен диалог между отделните политически формации, защото вие казвате ППДБ и ГЕРБ да се разберат, няма да стигне. Определено няма да стигне. Дори и при ниска избирателна активност. Това значи, че трябва да се търси някаква друга форма на коалиция. На някакви други основи, в крайна сметка. Тук непрекъснато се казва евроатлантизъм. Определено това няма да сработи. Няма да стигне. Няма да е достатъчно като приоритет. Ами няма, значи ще трябва да се търси нещо друго. Дали ще бъде десен консерватизъм, ляв консерватизъм или нещо друго. Или евроконсервативно радикализъм. Се тая. Въпросът е, че трябва да се постави идеята, около която... А идеята е простичка, между другото. Това е нали, независимо. Там НАТО, Европа, всякакви такива неща. В крайна сметка ти имаш национални интереси, които не винаги се покриват с едните или с другите или с третите. Които трябва да в крайна сметка да поставиш в центъра и тогава коалицията би била естествена, малко или много, независимо дали ще бъде ляво-дясно, ляво-дясно-център и така нататък. И за финал, господин Павлов, и вие ли сте песимист, че ще излезем от спиралата от избори след вота през октомври? По-скоро да, но по по-различни причини. Разбира се, че единствената смислена и
така съответствие, базирана на сходни политически приоритети, е коалиция между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България. Не само външно-политически. И по отношение на финансовата политика имат различия, но те не са големи. Проблемите между тях са два. Обаче вече персоналната несъвместимост и прекалено острите приказки, които се изприказваха. И другото е това, че разбира се, че няма да стигнат. Те и в този парламент не стигат. Ама между другото, резултат от изборите ще е малко различен. Няма да е съвършено различен. Той от избори на избори в нито един момент не е бил съвършено различен. Има малки промени и социолозите винаги предупреждаваме, че тия избори са излишни. В един следващ парламент по-трудно ще се състави правителство. Все по-трудно. Ето, видяхме, че за разлика от предишния парламент, евроатлантическите партии вече нямаха конституционно мнозинство в този парламент. Нещо, което предсказвахме. Видяхме, че само две партии не са достатъчни. А за да се състави нормално правителство, съответстващо, нали, и на интересите на България, и на така, консенсуса почти, който имаме по отношение на външната политика, това правителство трябва да не може да бъде без ГЕРБ, не може да бъде и без ПП-ДБ. Но тъй като не стига, трябва има да се намери... Има такъв народ като потенциален трябва да се намери потенциален партньор. Сега, понеже има такъв народ, са обтекаеми, не се знае, нали, те каква точно външно-политическа и вътрешно-политическа позиция защитават, биха могли. Но трябва да се намери още един партньор. А не съм сигурен, че ще има желанието за това. И между другото, това е основната причина хората да не гласуват. Помислете, това са седми избори. От досегашните 6 предсрочни избора ние имаме две правителства. Значи на 3 избора правим едно правителство. Mm-hmm. И хората казват, за какво да гласуваме? Както и да гласуваме, те обикновено не се разбират. Или ако направят правителството, продължава само няколко месеца. За какво да гласуваме? Хората ще гласуват тогава, когато още преди изборите партиите кажат ясно, не, ние с тези няма да бъдем, а ще кажат, ние имаме такава и такава визия за управлението на страната. Сходна визия имат Х, Y и Z и ние можем да преговаряме с тях. Не, че ще правим с тях, но можем да преговаряме. А те казват, с кого няма да преговаряме. Ами да се надяваме, че този път ще чуем точно този разговор, който споменахте току-що. Благодаря ви. Ами надеждата умира последна, но... Честно казано, не трябва да възлагаме прекалено много надежди в случая. Благодаря ви. Разделяме се за кратко. Вижте рекламите, след което твоя ден продължава. В студиото ще бъде Димитър Манолов.